Един самурай отишъл при известен мъдрец и го попитал: кажи, учителю, вярно ли е, че има ад и рай? А кой си ти? Попита учителя. Аз съм самурай. Та ти имаш изражение на просяк, възкликнал подигравателно мъдрецът. Кой те търпи във войската си в този вид? Самураят пламнал от гняв и инстинктивно хванал дръжката на своя меч. О, ти имаш и меч? Продължил да му се насмива мъдрецът. Сигурно мечът ти е толкова тъп, че едва ли можеш да ми направиш нещо. Войникът се разгневил още повече, извадил меча си и замахна към своя мъчител. Ето, тук се отварят вратите на ада, казал мъдрецът. В този момент самураят осъзнал, че това е просто урок и се почувствал пълно нищожество. Прибрал меча си и застанал в почтителен поклон. Простете ми, учителю. А тук се отварят вратите на рая, завършил мъдрецът. Самураят благодарил за ценни уроки и от този ден станал негов ученик.